Как ти обърна хубаво. Не се страхува? Това е дебело. Да. Младенчанска катерица. Да, хич не е страх. Виж, ела тук близко ще фанеш. Оле, това е красива. И дебеличка. Много е готина. О, виж каква красота. Красотата. Страхотна е. И не е страх най-важното. Да? Скоро бъди го бе. Ау, гледай каква е красота. Стопана с опашка там е.